С очаквани и споделени надежди. Нека новата учебна година да премине спокойно, да е благотворна и най-вече здрава за всички. Най-светния и изпълнен с вълнение ден на месец септември училището отново отваря врати за нашите деца, за да ги поведе по вълшебния път на познанието. Пожелавам ви успешна учебна година и много красиви емоции. На добър час! С уважение, Гергана Кръстева, председател на Общински съвет, Димитровград. Уважаеми учители, директори и родители, уважаеми социални партньори, приятели и самишленици, скъпи деца и ученици. Днес е 15 септември. По традиция, първи учебен ден ще се обърна към всеки един от вас от името на Комисията по образованието и науката и лично от свое име. Но учебната 2020-2021 не започва традиционно, започва една от най-необикновените години за българското образование. Кризата ни даде друга гледна точка за значението на образованието и ни принуди, да, принуди да преосмислим живота си, ценностите и целите. Защото всички осъзнахме, че образованието наистина е наша обща и безусловна ценност. Аплодисменти за учителите! Милена Дамянова, председател на Комисия по образованието и науката в 44-то Народно събрание на Република България. Парламентарната група на ГЕРБ и родители, университети и други общности, които са съпричастни към училището ни. Първият учебен ден. Винаги повтаряш се и винаги неповторим. Днес за първи път, след безгрижните летни дни, училището отново отваря врати за младостта на България. Усмихнатите, пременени, големи и малки ученици. За тях са песните, танците, подаръците, изненадите. Поздрав танц след обедна разходка ще направи едно талантливо и лъчезарно момиче от 4-ти Б клас, Пламена Калинкова. Аплодисменти за нея!
Пенчо. Скъпи деца, днес вие за първи път ще прекрачите училищния прах и от света на приказките ще преминете в света на знанието. В този ден вие ще направите първата крачка по трудния, но благодатен път на науката. По него ще вървите 12 години, като всяка изминала година ще ставате все по-умни и знаещи. Трябва обаче да ви кажем, че училището е много по-хубаво, отколкото си мислите сега. Всички, които са излезли от него, си мечтаят да се върнат там. Така че повярвайте ми, когато ви кажем, че в училище е хубаво и тук ще се чувствате добре. Училището ще ви помогне да разберете в какво сте най-добри, за какво си струва да се борите. И от училището, и от родителите си, разбира се, ще научавате всичко, което ви трябва, за да живеете достойно. А сега да чуем какво ще ни кажат първокласниците. Всичко първо е красиво, първа песен, първи час, ала няма по-щастливо от детето в първи клас. Чанта люха за буквара и боички за дъга, утрото врата отваря и ме води за ръка. Бронзово звънче размива всички птичета край нас. Вижте колко е красиво да учиваш в първи клас. Здравей, училище любимо, запей звънче с ясен глас. Порасна в детската градина, а днес вече съм в първи клас. Кой пред нас са нашите петокласници? Пети А клас с класен ръководител господин Красимир Чанов. Пети Б клас с класен ръководител госпожа Мариела Петрополу. И пети В клас с класен ръководител госпожа Кремена Бинева. От днес вие вече сте в редиците на прогимназията. Спокойна и успешна нова година, петокласници, и покажете най-доброто, на което са ви научили вашите учители от начален етап. Днес сме радостни да поздравим и нашите осмокласници с прием след 7 клас. 8 А клас, профил софтуерни и хардуерни науки, с приемно изучаване на английски език, класен ръководител госпожа Магдалена Иванова. Пожелаваме ви търпеливо, достойно и с любов да извървите пътя на изучаването на чуждите езици. Успешна и ползотворна учебна година, осмокласници! Ще приветстваме и 12-класниците, въпреки че не са в строя, като им честитим последен първи учебен ден. Пожелаваме им пълна мобилизация и концентрация за учене, защото краят на 12-ти клас, освен дипломи, трябва да донесе и удовлетворение от прием не просто във висше учебно заведение, а прием във висше училище и специалности, които са им по сърцето и възможностите. Пожелаваме им една много успешна, ползотворна и щастлива учебна година с безброй незабравими мигове. Зад строя от ученици сега стоят и учителите, притихнали, умилени, изпълнени с мисълта за голямата отговорност на благородното си дело. Тези учители-герои, които доказаха с денонощния си труд през втория срок на миналата година, че няма нещо, което би ги спряло, за да даде знанията, необходими за успешното завършване на своите ученици. Успешна и ползотворна учебна година, осмокласници! Ще приветстваме и 12-класниците, въпреки че не са в строя, като им честитим последен първи учебен ден. Пожелаваме им пълна мобилизация и концентрация за учене, защото краят на 12-ти клас, освен дипломи, трябва да донесе и удовлетворение от прием не просто във висше учебно заведение, а прием във висше училище и специалности, които са им по сърцето и възможностите. Пожелаваме им една много успешна, ползотворна и щастлива учебна година с безброй незабравими мигове. Зад строя от ученици сега стоят и учителите, притихнали, умилени, изпълнени с мисълта за голямата отговорност на благородното си дело. Тези учители-герои, които доказаха с денонощния си труд през втория срок на миналата година, че няма нещо, което би ги спряло, за да даде знанията, необходими за успешното завършване на своите ученици. Надеждите им да ги поведат по тайнствените пътеки на различните науки, за да отворят вратите към красивата страна на речна знания. Скъпи колеги, ръководството на Средно училище Любен Каравелов ви благодари за положения огромен труд по време на обучението в електронна среда от разстояние и нека любовта на учениците бъде най-ценното признание за отговорния ни труд. А сега, нека се върнем отново при онези, за които днешния ден е най-трепето – първокласниците. Нека да посрещнем с аплодисменти първия клас, класен ръководител госпожа Светла Минчева. Thank you.
надеждите им да ги поведат по тайнствените пътеки на различните науки, за да отворят вратите към красивата страна на речна знание. Скъпи колеги, ръководството на Средно училище Любен Каравелов ви благодари за положения огромен труд по време на обучението в електронна среда от разстояние и нека любовта на учениците бъде най-ценното признание за отговорния ни труд. А сега, нека се върнем отново при онези, за които днешния ден е най-трепетен – първокласниците. Нека да посрещнем с аплодисменти първия клас, класен ръководител госпожа Светла Минчева. Thank you.